Централния градски парк на Пазарджик ще бъде обособена алея на творците. Тя ще свързва Съдебната палата с фонтаните. Идеята представи пред местните политици доктор Елисавета Георгиева. Няма да има преместваеми съоръжения, така че не е необходимо да бъдат правени допълнителни заснемания или пък административни съотношения към градината. Освен това искам да кажа, че съвсем основателно според мен в много от групите, включително и група Законност, беше предложено, тъй като Пазарджик е град на културата, не само град на поетите, тази алея да бъде именувана алея на творците на град Пазарджик. Тъй като аз и в мотивите, които изложих преди това, има поне 6 големи български художника, има представители на музикалната култура, има представители на архитектурата, архитект Боюклиев, които са достатъчно заслужили за нашия град. От времето на българското възраждане Пазарджик е бил и остава и в наши дни град с подчертани културни традиции. В него са родени, творили и останали дълбоко свързани с живота на града едни от големите български поети – Константин Величков, Димитър Бояджиев, Теодор Траянов, Никола Фурнаджиев, а в по-ново време Иван Динков и Георги Спасов. Самата градска градина е едно средище за културен отдих и срещи на гражданите на Пазарджик и на техните деца, подчерта доктор Георгиева. Същевременно много от паметните плочи на тези поети са изчезнали или не могат да се намерят, а самата градска градина е бих казала, едно средище за културен отдих и среща на гражданите на Пазарджик и на техните деца. Предложението се внася, защото започва реконструкция на градината и просто нещата да могат да съвпаднат. Поради което, в знак на почет и уважение към непреходното литературно наследство на тези 5 български поети, групата на ППДБ предлага една от централните алеи на градската градина, започваща от фонтаните и излизаща през сградата на съда, да бъде наименувана алея на поетите. В момента в градската градина се прави реновация. Общата дължина на алеята ще бъде от 140 метра и ще е широка 4 метра. Идеята получи подкрепата на общинските съветници.